Аз съм Боби от новия канал Clash Royale BG. В този канал ще бъдем 3 човека. Аз, още 2 борисовци, един Ясен и един Мишо. В този канал ще играем предимно игри на Supercell, като Clash Royale, Clash of Clans, Hay Day и Boom Beach. Сега ще пусна един реплей, да видите как играя и ако ви хареса моя дек, ако имате нужните карти, копирайте го. Сега ще ви обясня как да го ползвате. Първоначално трябва да покажете на противника, ще го пусна по 2, да покажете на противника, че не сте много силен, да се престорите, че не сте много силен и да го оставите да ви вземе една кула и после да го пушнете мощно и да му вземете другите 3. Ето тук и тук оставих елитките да ми вземат кула, но електролизър да би демидж. Кулата не е много, но би демидж. И тук да сложи бон, аз му сложих Executioner. Тук е ход и грейвярда, който направи всичко. Тук му пусна Гоблин Генг, защото видях той ползва стрелите, но се ги скъби и хога да довърши другите 2 тауъра. Така, ако почнете по един лайк, ако ви е харесал този клип, ще има още такива. Clash Royale, разбира се, ако се абонирате за нас и ни помогнете да се развием още повече в YouTube. Благодаря ви за вниманието.